Ама тук вънка да та видиме, да та видим. Викни го, бе. Викни го, бе. Мани го. Я играй малко. Я играй малко. Играй да се покаже на Нетка. Я кажи, Нетке, обичам, кажи по телефона. Нетка сега те гледа през телефона, бе, кажи Нетка. Още по-силно. Нетка, обичам те. Дай по-силно. Нетка, обичам те. Още. Я и пей песента. Ама силно. Нетка, обичам те. Ама да пей песента да Пей, се чуе. пей. Коя? Коя искаш? Айде, поздрави, стига. Стига трубола, бре. Ма сега ще се пее, то отивам долу на вън. Ема айде да те види. Анелия, майка ти, тук ли е майка ти? Мами, госпожо, майка, я казах, тя майка каза, че идва. Тя майка каза, че ви взели. Кой ми